Изграждане на светещ кръст до паметника създатели на българската държава са предложили от Сдружение Християнска памет. Монументът ще се казва Паметник на християнската признателност и ще е висок 55 метра. Сдружението ще финансира строежа, а след построяването му ще подари монумента на община Шумен. Разбира се, направихме труда да разбереме точно откъде идва тази амбиция, кое е сдружението, кои са представителите. Експерти поработиха върху темата, оказа се, че такова сдружение няма в правния мир. То не е регистрирано. Мен ме смути това, че в смисъла да бъде вписано в търговския регистър една неправителствена организация, едно сдружение с нестопанска цел или каквото идея, е точно този. Да бъде ясен нейния устав, за да е ясно какви са целите на тази организация, за какво се бори, какво е основното, което ще преследва. Защото ние дори не знаеме паметник на християнската признателност. На коя християнска? На православната ли? На католическата или на някакъв друг тип християнство? На практика, според мен, неправилна форма на докладната, позволявам си да направя коментар, тъй като е посочено, че предложението е направено именно от това сдружение. Все едно е от юридическо лице, което не съществува, и на практика предложението е от лице без представителна власт, което не може да породи правни последици. На заседание на Постоянната комисия по култура присъства и представител на Художествения експертен съвет в Шумен. Много е рано за лично мнение, защото аз нищо не знам. Вие всички видяхте и снимки, видяхте. Много е важно на какво място би се сложило такова нещо. Това никак не е без значение. Нашия регион около паметника е ангажиран с един великолепен комплекс създатели на българската държава. И някои сеща ли са, че той има авторски колектив, който има авторски права? Преди около 4 години в Общински съвет Шумен беше внесено предложение за издигане на кръст, но по-късно беше оттеглено от вносителите от Патриотична партия. Комисията по териториално селищно устройство вече има взето решение за новото предложение за издигане на разпятието на Шуменското плато. Отложихме нашето разглеждане по същество до произнасяне на експертната комисия. Тъй като всички знаем, че това е природен парк, защитена територия, не е много сигурно дали там е възможно поставяне на такъв монумент, кръст или паметник. Единодушно членовете на Комисията по култура се обединиха около същото решение. Представителят на Сдружение Християнска памет Любомир Димитров по телефона категорично отказа да се срещне с наш екип с мотива, че е твърде рано.